И така, здравейте, това съм Махаил БГ и днес играя малко CS. Не играя, един клип, за да ви съобщя, че имам нов микрофон и очаквайте клипове. И са в Макалите. Много сервер. Чайте само да намаля. И казвам, ще има поредица, която се ще ви хареса. Ще има поредица с Сабрина и Бодито БГ, който се завръща. Бодито се завръща. И може би Крона България, ако искате. И искам да ви съобщя, че вече тук съм VIP. И това е за този клип. Надявам се сте го гледали. Коментирайте, оценете, абонирайте се и чао!